На пътя, ако обичаш. Не бе, брат, не бе, припадай тежко. Я да видим така, може да карам. Така няма абсолютно никакъв усет на вулана. Нале, 6 съм. Пич, not good. Not good. Само на асфалт съм силен. Тук трябва да се лъзга задницата, ама... Ако спра да говоря, може да станем първи между това, ама много трудно. Скот! Не! Задна! Първа! Задна! Аре бе, братчет! Много изгубех тук, много изгубех тук. Трябва ми някакъв косип да мина, да наваксам времето. Тия чистачка, що са... Въй, някакъв ще му минава, вижте в задното огледало! Вижте в лявото огледало, някакъв иска да ме натисне да ме мине. Обаче аз няма да му дам, защото мистер Джакпот е... Но ме... Уан! Ей, ще ме завърти! Ах, той е та кожичка! Мина, ма, мина, ма, мина, ма, и сега ще го блъскам тежко това. Явно, че няма да завършим първи, поне да се изгавнем с конкуренцията. Ела, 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 искам да го бута от моста на това. Ей, сега ще го разцепя. Ах, кочо! Избяга кучето му бръсно. Ще те стигна аз тебе, ти деш отидеш, моето момче. Бегай от тука! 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 Ех, че се държи то със Ситроена! Ах, той е та кожа! Ела, ела, ела! Бегай от тука, казах! Ей, дрисльо! Дрисльо! Бегай от тука, казах! Махай се! Айде в канавката! Хи-хи-хи! Направо стана! Мармалат стана! Ах, кот! Мръсното куче пак мина пред мене! Мръсното куче мина пак пред мене! Пак ще го настигне! Няма къде да отиде! Ръчна, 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 лекичко, ръчна. Само ще гадим ръчната. Този път ще гледаме го нацелим в някое дърво мощно. Надявам се това някой да го кликне. Дай сега! Тум! Чезвай! Чивай! За скрап, моето момче! За скрап! Не! Държим се, държим се, държим се. Държим се. За жалост обаче етапа приключва и няма да мога да го нацеля. Ху! Ай, за последно. Е така. Дай, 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 дай. Ах, той та кожа френска, отивай да ставаш на консервени кутии, моето момче. Къде си, къде си? О, два мастерахти, два мастерахти, не тъй срам, ето го мой човек. Ах, той та кожа. Ела, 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 ела. Избягаха, избягаха, подрискаха се малко. Бутах го от пътя, ма, но се съпротивляват направо. Е, падат им частите тук, носачите. Кръчна. Ха, фурдела направо стана на мамата си жаска.